Днес ще ви покажа два варианта на много ефектни и бързи змии. Оформих 3D гела и го поставих върху ногата, като тук вече оформям самата глава и тялото на змията. След полимеризация поставям булминг гела, върху който ще бъде разлят и белият цвят. С точкатор поставям белия цвят, като тук го направих върху цялата повърхност на змията. Разля се много и не ми хареса, затова в следващия клип ще видите как работя на секции. Поставям малко количество от булминг гела, разнасям с точкатора, фиксирам и продължавам. Преди да ви покажа крайния резултат, ще ви покажа и още един вариант за змия, ако нямате 3D гел, просто обикновен гел, който разнасям, за да стане като змия. След това ще го повторя втори път, за да има повече обем. След като е фиксиран в лампата, отново нанасям булминг гела на секции, като този път ще работя с розов цвят. Фиксирам в лампата, след това нанасям топ лак и ето го крайния резултат.